Това е Алекс. Той мечтае да започне работа и да се оправя сам. Понякога офертата идва от свой човек. Той звучи сигурно и уверено и ти предлага лесни пари. Предлагат му една работа. Бързи пари, без въпроси, изглежда като шанс за ново начало. Но нещо не е наред. Обясняват му, че няма нужда от договор. Искат му документите и да не казва на никого. Първо, големи обещания. После, задължения и страх. Ако иска да си тръгне, ще има последици. Контролът е психологически и икономически. Ако не ти плащат обещаното, не можеш да напуснеш, въвличат те в съмнителни дейности и се страхуваш. Това е експлоатация. Кажи на човек, на когото имаш доверие, преди да пострадаш. Важно е да потърсиш помощ. Веднага. Обади се. Има хора и организации, които ще те защитят и ще ти помогнат. Ти имаш права. Работата трябва да е честна и сигурна. Смело ще да потърсиш помощ. А работата трябва да носи средства и уважение. Не страх и опасности. Не си сам.